В навечерието на Деня за борба с множествена склероза, информационна кампания има за цел да повиши осведомеността за това заболяване. Вече при нас е специалистът невролог доктор Иван Томов, който е и организатор на кампанията. Добро утро! Добро утро, здравейте! Темата е важна, защото се разпространява все повече, за съжаление, това заболяване, а темата на кампанията ви е диагноза. Какво представлява всъщност живота с диагноза множествена склероза? Ами, ако се забави откриването на това заболяване и съответно се забави лечението, живота е труден, заболяването може да доведе до инвалидизация. За радост, и това цели нашата кампания, ранната диагноза и навременното лечение води в голяма част от случаите до ремисия и хората с множествена склероза може да имат един пълноценен живот. Това е всъщност така добрата новина, която искаме да разпространим и да разкажем чрез партньорството ни с Кутия за приказки. Всъщност, растат ли случаите на заболели, на хора, които имат такава диагноза, и при кои, при жените или при мъжете, се среща по-често това заболяване? Да. Множествената склероза е автоимунно заболяване. Точната причина не е известна. Като цяло автоимунните заболявания нарастват в днешно време. Това е свързано с нашия начин на живот, с околната среда. Разбира се, има и някакви генетични фактори. Специфично за това заболяване, както и за останалите автоимунни заболявания, че засяга по-често жените, женския пол, 8:1 в този специфичен случай, и засяга младата възраст между 20 и 40 години жени, започва с доста така нетипични симптоми. Да, това е важно, доктор Томов, да ни кажете кои са тревожните симптоми, които ако усетим при нас или наш близък, да реагираме. Така е. Ами да, те са нетипични и много често хората ги отдават на обичайни фактори, като преумора и стрес, например, мръвучкане по крайниците, загуба някаква на сетивност, слабост в крайниците, изтърване на някакви предмети, да кажем, или умора. Това са нетипични симптоми, както казах. Но те в констелация с женски пол, да кажем, млада възраст, биха могли да насочат общо практикуващите лекари, съответно да реферират такива пациенти към невролог, който чрез един неврологичен преглед и съответно образни изследвания може да постави точната диагноза. Аз прочетох, че има връзка между нивата на витамин D в организма и това заболяване. Означава ли, че трябва да измерваме нивата на витамина в организма си? Добре да се направи. Аз така смятам и съм виждал в моята практика много хора, които, както всички българи, ние смятаме, че сме слънчева държава и няма нужда. Да, и няма нужда, защото ходим всяко лято на море. Витамин D, да. За разлика от скандинавските държави, където те по дефиниция, както се казва, приемат допълнително витамин D, но в много случаи при много пациенти, дори без симптоми, да кажем, се намират ниски нива на витамин D, така че е добре да се изследва нивото на витамин D и съответно да се добави към терапията витамин D, съответно. Казахте, че е добре при някои от тези симптоми, които изброихте, да се потърси помощ. Всъщност невролозите са хората, които лекуват множествената склероза. Какъв тип изследвания трябва да се направят или това вече е работа на специалистите? Да, обичайно един неврологичен статус, един преглед неврологичен би могъл много добре да така насочи невролога към потенциално заболяване, както казах. И след това ядрено-магнитния резонанс, това е образно изследване, при което се намира при множествената склероза една типична находка, която вече поставя дефинитивно диагнозата. Разбира се, при някои по-редки случаи, по-трудни случаи, има и допълнителни методи, които могат да помогнат за поставянето на точната диагноза. Но смятам, че в днешно време ти навсякъде в България тая диагноза може да бъде добре поставена. Въпросът е, че вие поставяте в рамките на тази кампания поставяте акценти на едно друго заболяване, което е много близко така като симптоматика с множествената склероза. Да. За кое заболяване става въпрос? Става въпрос за едно заболяване, което се нарича оптичен невромиелит. То също е автоимунно заболяване. Най-често атакува зрителния нерв и така започва с
очни проблеми, проблеми с зрението, но по-нататък може да има да засегне централната нервна система по същия тип, както множествената склероза, и да доведе до, за съжаление, ако не е диагностицирано и лекувано, до пълна загуба на зрение или до инвалидизация. Двете заболявания много си приличат, има нюанси в едното и другото заболяване, и затова ние избрахме за място на тази среща галерия нюанси, за да покажем, че има нюанс между двете заболявания. Но те, особено при второто заболяване, което е ултрарядко заболяване, вероятно в България има 60 до 80 човека, затова искаме да говорим за това заболяване и колко важно е то да бъде ограничено от множествената склероза. Къде ще бъде срещата всъщност в рамките на кампанията и кога? Кога ще бъде самата среща в рамките на тази кампания? Кога могат да дойдат хората да се информират и къде? Днес след обед ще бъде срещата. Тя е за медии. Надяваме се, че с медиите вече, и благодаря за това, че ни давате ефир днес да говорим за тези две заболявания. Чрез медиите се надяваме хората да бъдат по-добре информирани за тези две заболявания. Исках само да кажа, че при това заболяване оптичен невромиелит имаме типичен биомаркер. Това е белтък, който ние намираме, или антитяло, който намираме в кръвта, може да го тестваме и да разбереме, че става въпрос за да отграничиме оптичния невромиелит от множествената склероза. Медицината напредва. Има ли лечение за множествената склероза? Да, има различни терапии, те са достъпни в България, покриват се от здравната каса. Тоест вече започва да става лечимо заболяване. Да, заболяването е лечимо. Целта е да има ремисия. Се поставя заболяването под контрол, колкото може по-дълга да бъде тази ремисия, така че хората да живеят извън пристъпите в един нормален живот. Лошият вариант какъв е на болестта? Лошият вариант е инвалидизация, да, за съжаление, но аз смятам, че в голяма част от случаите заболяването може да бъде поставено под контрол, хората се научават да живеят с него, има различни терапии, както казах, така че прогнозата е добра като цяло. Имате ли информация какъв процент от болните у нас са в тази тежка фаза? Ами не, нямам точни цифри, но предполагам, че са малко, доста малко. България се предполага, че има около 5000 човека, които имат това заболяване, живеят това заболяване. Световен мащаб около 3 милиона, но аз мисля, че по-голямата част от хората са под контрол, добре лекувани. Доктор Томов, казахте, че това е автоимунно заболяване, да. И за съжаление напоследък автоимунните заболявания като че ли отчитат ръст. На какво се дължи това? Само на начина ни на живот ли? Ами, има генетични фактори, които предопределят в някаква степен свръхреакция на организма в определени случаи. Не се знае точно. Причините са свързани с околната среда, с нашия модерен начин на живот. И също така, понякога различни инфекции биха могли да отключат автоимунно заболяване, като например инфекция с вируса на Епщайн-Бар. Се счита, че може да бъде причина да отключи множествена склероза или диабет, да кажем също, за който се знае, че е автоимунно заболяване. А специално тук за множествената склероза казахме, че витамин D е доказано, че малко или много влияе. Сега, да, някакъв друг тип храни, нещо с което можем да се предпазим, ако взимаме, ако се храним, може ли да предотврати появата на това заболяване? Да предотврати, не бих казал, но да, без глутенова диета сигурност би помогнала. Това има връзка също? Вероятно би помогнала или поне няма да навреди, нека така да кажем. Много ви благодаря. Дано да сме били полезни. Всъщност, денят на борба с множествена склероза е 30. Вие правите тази кампания в навечерието на това, за да се даде гласност, за да може хората да бъдат информирани. Надявам се, че и ние с този разговор допринесохме за това. Сигурен съм. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Ние продължаваме след новините.